списание, най-общо един термин, който означава нещо написано. Глагола катав на еврейски означава пише. Оттам китовин, нещо написано. Това е стъбнателно причастие. Така се оформя сборника, който до сега събирахме с вас, стана едно цяло от три части. Закон, писание, апостолите пророци и писание. Пети век преди Христос, втори век преди Христос, трети ден, първи век след Христос. Обърнете внимание, тогава са събрани частите, не тогава са написани книгите. Та литература съществува, тя е писана междувременно. Така, от тук нататък говорим за старозаветен канон, защото го събрахме на едно място. То вече не подлежи на никаква промяна, формална, материална и каквато и да е. Така че то става канон, нещо непроменяемо, нещо, което се явява норма. Думата канон е много проста, може би само митрополитите не знаят нейното значение. Думата канон е в еврейска дума кане, което означава тръстика. Понеже на времето не е имало метри, взимат едно парче тръстика, чупат 70 см или 42 см, зависи от периода. Това е един лакът и с него мерят. От тук канон означава всъщност първо мярка, мерило. После чисто вече като символичната употреба е в смисъл на норма, правило, мярка за отмерване нещо, дали е правилно или не е правилно. Така че Стария Завет, Старозаветния сборник, който оформихме с вас до сега и с помощта на Моисей и другите автори, се оформя в тези три дяла и стана Старозаветен канон. Само един пример ще ви дам до каква степен юдеите са стремили това нещо да не го да не бъде пипано, променено. Броили са буквите и са знаели винаги коя е средната буква на текст. Броят 2 милиона букви. Средната буква, 1 милионната буква е ламет, Л. Тя е единствената висока буква. Примерно. Броят след 10 години пак. Пак ламет. Окей, значи никой не е пипал никъде нищо, нито отпред, нито отзад. Броят след 20 години. Оп, не е ламет. Каф. Някой българин е пипал в текста. Значи, не, веднага, значи, щом една буква да мърне напред или назад, означава, че някой или е взел, или е добавил нещо. Следната буква вече не е ламет. Значи, за култовото, т.е. отношението в юдеите имат едно много силно развито усещане за култова чистота. Не знам до каква степен ви е известно това. Всичко това, което е наследено в нашата църква с по време на кръвотечение, някой да ни влиза в храма или пък да не се пипат с мръсни ръце нещо или пък одежди да се перат и водата да се изпарява. Това всичко е наследство от юдейската представа за култова чистота. Значи, то е свързано с докосването, с запазването на текста, защото за тях той е божествен. Той има божествен происход. Нали така започнах в началото. В началото той е един машал, едно предание, в което има нещо божествено. Тоест, той е един божествен продукт, който няма как и не бива да бъде оскверняван чрез докосване, пипване и прочее. Така, това отношение към старозаветната литература довежда до това крайно оформяне на Стария Завет. Ще попитате, няма ли и друга литература? Има. Тоест, не ще попитате, аз питам да мога да си върша нещата. Има и друга литература, която върви паралелно с старозаветната. Цитира се много места в Стария Завет, книга на Воините Господни, книга на Праведника, летописите на Гат и така нататък. Съществува така литература, но тя не е запазена до наше време. Тоест, явно, че отношението към нея е било друго. Явно, че тя не се е ползвала същият авторитет, каквато се ползва каноничната литература на Стария Завет. И така са се оформили какво? Старозаветните апокрифи. Това са едни странни книги, които претендират, имат някакси претенциите да са част от свещените книги, но никога не става и така постепенно се оформя групата на апокрифните старозаветни писания, която е много голяма между другото. Тя се развива най-вече в периода 3 век преди Христос до 1 век след Христос. Сега имам един чисто християнски проблем от тук нататък. Този проблем е свързан с езика на Библията. Когато Христос или когато учениците на Христос тръгват на проповед, на тях е много по-удобно да използват гръцки текст. Те проповядват в гръцко говорящ свят. В този смисъл
във времето на Христос вече съществува първия превод на гръцки език, известен като Септуагинта. Той е продукт на Александрия и на юдеите, които живеят в Александрия. Проблема на юдеите, които живеят в Александрия, е това, че те живеят в един елинистически контекст. Имат съвсем различно отношение към това, което се случва около тях. Те са малко... Значи, опитват се да бъдат малко по-възвишени, малко по-божествени от юдеите. Опитват се да разсъждават посока на това, че всяко мъдро нещо е благоволено, т.е. всяко мъдро нещо е дадено от Бог. Така в Александрия, наред с този сборник, който описахме вече като канон, към този тип литература се добавя и друг тип писания, които са добри писания, които са полезни писания, които разказват за религиозните преживявания на тогавашните хора. Тези писания обаче, обърнете внимание, не са от канона. Те се доближават до него, те се опитват да ги сложат на същата етажерка, но той канон вече е подвързан, те не могат да ги вкарат вътре. Те почват да ги поддържат до канона. И казано условно, едни са канонични писания, а другите са не канонични писания. Така се стига до оформянето на тези два вида литература, канонична и неканонична в Александрийския сборник. Когато учениците Христови тръгват на проповед, те използват този гръцки текст, защото е по-удобен. Така, всъщност в християнския свят влиза един стар завет, който се състои от канонична част, той го оформихме заедно, и други литератури, други книжки, които не са от канона, т.е. те са неканонични. Големият въпрос е днес, векове след Христос, 20. Каква е съдбата на тази неканонична литература? Какво се случва с нея? Случва се така, че в България имаме две библии на български език. Известният протестантски превод, известният като Славейков превод, Цариградска библия и преводът на Светия Синод. И двете библии се различават с 11 книги. Това са тези 11 неканонични книги. Защо протестантите ги нямат, пък ние ги имаме? Защо и как ги възприемат католиците тези неканонични книги? Значи, при нас нещата са горе-долу ясни, въпреки че нямаме църковно постановление или решение на събор по този въпрос, то най-известните катехизатори, Филарет Московски, например, в коя катехизис описва нещата така. Каноничната литература е литературата, в която се гради нашата вяра. Неканоничната литература са четива, които са полезни. Гъцът имат един термин анагеноскомена. За четене. Значи това са книги, които са полезни за четене. Полезни са за нашето религиозно, задоволяване нашите религиозни потребности, нашето религиозно чувство. И не само, обърнете внимание, от неканоничната литература са взети много сюжети в иконописта и страшно много текстове в богослужението. Много. Ма много, като кажа много. Да ни кажа всички. Така. Какво е отношението на Римокатолическата църква? Явно трябва да кажа, защото пък отношението на протестантската църква към тези книги е следствие пък на Римокатолическата. Значи, още Блажения Августин започва да защитава една теза. Има един събор, известен като Картагенски, 4 век след Христос. Мисля, че беше, да. Блажения Августин казва, всъщност има два канона. Първи канон и втори канон. Затова едните книги ще бъдат наречени протоканонични, първоканонични, а другите ще бъдат наречени второканонични, дефтероканонични. Ние, респективно визира Западната църква, не намираме никаква разлика между тези книги и по тази причина ги възприемаме като еднакви по авторитет и достоинство. Между другото, уважение Агустин, знаете много добре, че наред с Блажения Ероним, особено по въпросите на Библията, техните мнения са меродавни и така иначе оформят цялото западно учение. Значи това мнение на Блажения Агустин е преповторено от Тридентинския събор, както и от Първият и Втори Ватикански. Тоест, това става учение на Римокатолическата църква. С течение на времето обаче след 1600 година в протестантските общности тези книги категорично отпадат от библейския сборник. И така, в наше време, библиите ни се различават по това, че протестантската библия, тези неканонични книги,
не съществува. А ние спрямо Рим, като